Първо, каква е целта на нашия бот? Нашия бот не е магическа кутия, която прави пари от нищото. Той е инструмент, автоматизиран помощник, който следва доказани печеливши трейдери от публичната Binance класация. Целта му е проста – да копира в реално време сделките на топ трейдери, които ние от TradeWise предварително сме подбрали, анализирали и класирали по реални резултати. С какво ще ти помогне? Много хора влизат в крипто с надежда, но бързо се разочароват. Защо? Не разбират графиките, не знаят кога да влизат и кога да излизат, взимат емоционални решения, губят време и мотивация. Нашия бот ти спестява всичко това. Той работи вместо теб 24/7, без емоции, без паника, без овертрейдване. Вместо да гадаеш, ти следваш хора, които вече имат стратегия, дисциплина и история на успех. Защо нашия бот е по-добър вариант от това да търгуваш сам? Нека бъдем честни. Самостоятелната търговия звучи добре, но изисква часове учене, постоянно следене на пазара, емоционален контрол и риск да направиш грешки, които могат да ти струват много. Истината е, че повечето хора губят много не защото са глупави, а защото не са подготвени психически и технически. Ботът ти дава структура, ясен процес и автоматизация. А ти получаваш възможност да учиш в движение, докато реално трупаш резултати. Но нека сме реалисти, ботът не е вълшебен. Той ще ти помогне, ако го използваш разумно, с добре избран трейдър, правилно управление на риска и реалистични очаквания. Ние в TradeWise сме тук, за да ти помогнем. Точно с това да избереш правилния подход за теб, без да се луташ, без да залагаш на сляпо. Нека заключим, че ботът не заменя теб. Той работи за теб. Той е твой партньор. Докато ти си на работа, спиш или си с близките, бота прави точно това, което би направил един добър трейдър. Спокойно, стратегически, автоматично. Ти си в контрол. Но вече не си сам. Казвам се Миладин от TradeWise и съм тук, за да ти покажа как можеш да влезеш в света на криптотърговията умно, стабилно и с подкрепа. Успех!